Много се радвам, че започваме с тази песен от вчера, защото днес празнува българското кино 106 години от първата прожекция точно на днешния ден, 13 януари, на филма «Българан е галант», където Васил Гендов е и сценарист, и режисьор, изиграва главната роля. За съжаление, лентата е загубена. Но пък нещо много хубаво ще ни разкаже Стаси в кинорубриката. Ще имаме шанс безплатно да гледаме много-много филми. Оставам това обаче на нея. Днес ще си говорим доста за кино. Честит празник на всички кинодейци, на всички хора, които отдават живота си на седмото изкуство, и на всички нас, които пък толкова много го обичаме. Честит празник. Да, наистина, честито на ти и от двете страни. Да. Честито на всички кинаджии. И аз много се радвам, че напоследък българското кино отново се раздвижи. Той имаше и много силен период, 70-80-те години. Печели ми награди. Нашата Мария Бакалова дори стискаме и палци. Оскар дори да вземе, нищо, че не е български филм, българска актриса. Така че честито на всички и на теб, Дарко. Така е, последните години наистина имаме огромни пробиви в световното кино и успехите на Захари Бахаров не са за подценяване. Наистина много големи неща направи той. Христо Живков, Христо Шопов, които пробиха, сега Мария Бакалова. Така че има много така светлина се задава за българското кино. И дано, разбира се, да има пари, да отпускат повече пари за български филми, защото колкото и да са талантливи кинаджиите, те все пак трябва да си заснемат продукции. Точно така, дай Боже, но сега се връщаме тук на наша територия и аз мисля повече пари за панелисти да не отпускаме. Айде, чао, всичко хубаво. Някои нови попълнения. Яхвам коня и да ме няма. Някои нови попълнения. Не мога да разбера. Аз, Жоро, към теб се обръщам директно. Ти, че си хубавец, ама не те взехме само да красиш там, оня край на студиото. Имам писмо с оплакване. От Гоша Хубавеца. И то е към... не, адресирано е към мен, защото всички негативи в това предаване, всичко, което се случва благодарение на вас, го отнасям аз. Да, аз вчера се почувствах пак в училище, когато майка ми получаваше съобщение от класния ръководител да се оплаква от мен. Оказва се, че в едно от предишните издания на кафе аз съм казал, уважаеми зрители, че далматините, не далматинците, защото ние грешно ги наричаме далматинци, не са особено интелигентна порода. Това изказване го направих следствие на мой личен контакт с такива кучета на мои приятели, които просто не си харесаха двата далматина. И съответно получихме писмо от Български далматин клуб до името на шефката, водеща на предаването на кафе. От името на Български далматин клуб бихме искали да изразим отношение спрямо твърдението на господин Георги Блажев за породата далматин, излъчено на 7 януари 2021 година. Думите му казани в ефир, че далматините не са особено интелигентна порода, са неверни и показват непознаване на породата и уронват престижа. И предполагам, че това е писано от хора, не от далматини, защото те колкото и да са интелигентни, едва ли могат да изпратят този мейл. Аз, разбира се, като един не особено интелигентен панелист, бях длъжен да се запозная с спецификите на тази порода. Оказва, че далматините всъщност са много умни кучета. Заемат 62-ро място от общо 138 породи в света по интелект. Страхотни пожарникарски кучета. В миналото са охранявали и карети, и коне. И ловни кучета, ето ти си запозната покрай Стефан. Той, нали, няма далматини, между другото, и аз утре да съм уволнен. Но виж колко са сладки. Гледай какви са. Много са сладички. Същност, Жоро, само да вметна, тези твои познати, кучето, както и хората, и всички животинки имат и характер. Тези, може би, са били някакви такива... Са ги изпускали като деца на глава. Но една широка заблуда с далматинците идва от популярното филмче на Дисни, защото тогава изключително много хора си купуват такива кучета. Те все пак искат, като всяка порода, тренировка и обръщане на внимание. Ти, ако не мога да ги дадеш, може да очакваш то да стане изведнъж супер умното куче, така че... Сега, нали, не пак правят версии Анди на 101 далматинци, само че с Ема Том... Не, с кой беше Пантера? Ема Стоун. Ема Стоун. Трябва да играе сигурно Пердита или Понго ще играе. Точно това щях да кажа в защита на моя добър приятел, този прекрасен млад мъж Георги Блажев, защото той не е чак толкова виновен. Все пак наистина това филмче заблуди всички ни. Ние сме пораснали с него и той е 101 далматинци, не е 101 далматина, нали така?
така? Аз искам да кажа, че то, всички кучета са умни и красиви. Жоро не е, че е объркал далматин с далматинец, но да не задълбаваме. Да, и това е така. Опитах се. Беше сладко, че ме защити. Кучетата са като хората, бе. Трябваше никого да защита. Има едни умни, има едни по-малко умни. Точно не ми дадахте ни една дума. Така че ето разбрахме, че далматинец. Сега, приятели, аз имам една изненада за Николчето. Не е сборник по математика, съжалявам, но е свързан с животни. Сега, следя от известно време кориците на Вок Италия, които са все по-креативни и наистина впечатляващи. Не веднъж в предаването сме говорили. По време на пандемията те имаха особено интересни решения, като направиха корици, които бяха без никакви модни снимки, с цел да намалят използването на ресурси, които вредят на околната среда. Сега това, което са направили, е посветили са първият си януарският си брой за 2021 година на животните. И главни действащи лица на корицата на Вок Италия са животни. Естествено, има нотка мода в цялото нещо. Има 7 различни корици, които са напълно подходящи за колекционери да си ги съберат. Имат си такава някаква специална артистична стойност, защото това се случва за първи път в историята на Вок животни да са на корицата. Ето има пчели, има и една от кориците всъщност е рисувана. Аз пък ви разказах преди няколко месеца, че имаха и такъв проект с рисувани корици. Но много впечатляващо и не веднъж по време на карантината, когато цели градове бяха затворени, показвахме как животните си възвръщат територията, когато хората са скрити в домовете си. И мисля, че точно това е фокусът и посланието на това решение на Вок Италия. До някаква степен да карат модната индустрия да се замисли докъде могат да експлоатират природните ресурси. Всъщност, друго послание, което аз виждам в това решение, креативно решение, е, че животните не съществуват за да изпълняват ролите, които ние им даваме, не съществуват за да ги използваме само, ние. Да се обличаме. Така че, да, наистина много, много интересно. И с удоволствие бих си имал един такъв брой. Иначе, другото важно нещо, което аз трябва да ви покажа, е да прочета въпросът, който е зададен днес в Instagram профилът ни. И то е, били ли сте някога ябълката на раздора? Сега се опитам да ви покажа. Били ли сте някога ябълката на раздора? Виждаме ли го? Да, виждаме. Да. Супер. Била и чакаме съм. Да ни отговори. Криси веднага ти отговори, да. Но след малко ще обясняваме и ще четем зрителите какво ще ни кажат. Николче, много неподходящо точно теб да накарам да сложиш точка на темата за животните, но изведи ни, моля те, от нея с нещо друго. Не ме оставихте да си изкажа нито един път за кучетата. Аз съм основен адвокат на кучетата. Знам, затова не те оставих. Пет пъти ме прекъснахте и после ще ви разкажа защо. Ще си почитам главата с сол. Не чух Дарко какво каза. Така и така, сега рязко ще смена темата с нещо, което няма нищо общо с животните. Това, което ще ви кажа, е нещо, което всъщност тези от вас, които са гледали сутрешния блок, вече са чули, но имаме нов рекорд, поставен за плуване под вода, под замръзнала вода, под лед, с един дъх. Ето го и новия рекорд. Той е поставен от, сега ще ви кажа, от московската плувкиня Екатерина Некрасова. Ами от жена, разбира се. От жена, разбира се. На един дъх тя преплувала 85 метра. Математически сметнато, тя е плувала със средна скорост от километър и 700 метра на час, което е наистина страхотна скорост, която е развила. Под леда. Искам да ви кажа, че последния рекорд е 75 метра и то от, сега ще ви кажа, от южноафриканка. Все пак знаете, те са с много дълги крайници, много добри в спорта, доказани са техните постижения, но рускинята успява да подобри този рекорд и то не с малко, с цели 10 метра. Така че наистина едно огромно постижение. Това, разбира се, езерото е било напълно замръзнало. Знаете все пак в Русия в момента какви са температурите. Само тук нещо се сбърка времето, че да е толкова топло, но там продължава да си е студено. Знаете, че това е най-дълбокото езеро. Така че това е. Как се случва обаче това? Аз гледам някакво уважение, защото се замислих, тя камерата показва какво се случва под водата. Така, може би, ако и стане нещо, ако колабира, ако нещо да мога да изтегля. Има камера. Байкал езерото, само да кажа, че тя е без неопренов костюм. Такива са изискванията. За да подобриш рекорд, трябва да си гол.
Сега представете си температурата жена, каква е. Предишната рекордьорка жена, аз вече почвам да разбирам. Дарко, сега в твоя подкрепа ще кажа друго. Некрасова ли беше? Браво на Некрасова, но кой е шампион по плуване в ледени води? Петър Стойчев, извинявайте много. Хайде пък да си се похвалим ние, защото той наистина забележителни неща направи. Мисля, че 1000 метра беше. Това е рекорд за жените. Смисъл, това няма значение. Нека да си, нека бъдем патриоти, Юли. Еми така е. Да бъдем патриоти, но е борбата да ви да покажете, че сте силния пол, вече стига до някакви крайности. 100-200 метра надолу в лед на тегачки. Сега обаче, като си говорим за студове, в Испания, знаете, не чуван студ от години. Обаче, това носи и своите плюсове. Лично добре за мен. Се отрази, да. Да, лично за мен, за Жорето и за Юли. Има прекрасни кадри. Жестоко предизвикателство се разпространява в Испания в момента. Хората, като не виждали, естествено не са виждали отдавна, фърлят се от снега и не им пука. Вижте сега, това движение, така наречено движение, да се хвърлим голи в снега, е подкарано от една прекрасна... Ох, като я видя и направо сърцето ми, така, нищо, аз съм женен човек, трябва да спра да говоря така. Кристи Педроче. Жесток модел. Вижте, гледай какво става. Не, върни Педро. Yes, baby! Така, Кристи Педроче. Вижте как хубаво жената, нали, в снега, гола, голеничка. Дарка, той ти ще спиш в снега гол тази вечер, ми се струва. Добре, и сега не са само. Ето го пак, Леоне беше преди малко актьор и режисьор, много готин. Тези вече, боже. Така, спирам да ги гледам тях, няма да ги гледам тях, само ще ви кажа, това са Тамара Горо, модел. Това е фитнес модела. Това е фитнес модела Викика Коста, но Тамара Горо, предпочитам да се казва Тамака Голо. Адриана Албания, актриса, въобще прекрасна. Управи се да фъфлиш, чакай. Какво няма да фъфлиш, погледни. Това е фитнес-диктаторки. Ако си спомняте, Гала беше първата, която показа как се пуска човек. Аз подех това движение, но то се забрави, като трябва. Просто няма сняг вече, за да го подновя, разбираш. Естествено, в компанията на тези прекрасни моделки, актриси и чудеса няма как да подминеме. Има и футболисти, разбира се. Аз щях да кажа, защо само за вас, Радост? Я погледни. Момчето, колко е симпатично. Не съм чул лоша Марко дума за френския булдог. Френския булдог се появи там. Френския булдог също е някъде сигурно в средата. Не знам. Мълча. Основен виновник за цялата тази ситуация там е бурята Филомена, която остави 220 000 човека без ток, но поне направи много други щастливи. За съжаление, ние не можем да се радваме на такъв сняг тук, така че ще помоля Филомена, ако ме чува, мини от тук за малко, пък малко. Само искам да посъдам. Николче, кога ще се радваме все пак? Не можем, ти направо ни съсипа зимата. Ще става студено в края на седмицата, но вече няма да има валежи. Така ето, че... Ето па сега тук, то, за съжаление, на някои места... Той снега вали. Не, не го донася нещо. Дарко, зашеметяващи бяха тези кадри наистина, нали? Обаче аз искам да ви кажа, че дори когато се случи нещо хубаво, завали сняг, както разбирам, повечето от вас иска да има такъв, аз не съм сред тях. Ема Криси, дъжд по-ти харесва да вали? Нито дъжд, нито сняг. Но, да ви кажа, дори в Испания, ето хората се радват, правят снежни молитви, голи. Но има и такива в Испания, които категорично не могат да си отпуснат душата и да се плеснат голи в снега. И дори твърдят, че това не е сняг, че испанците са заблудени, че вали сняг. Това, което ние виждаме като сняг, било пластмаса. Значи, налудничаво звучи, обаче представете си хората, колко са обладани от конспиративни теории. Една испанка е направила видео, което е изключително разпространено там, в тамошните социални мрежи, като тя прави експеримент и се опитва да стопи снега с запалка. И не го стопява с запалката, той нещо почернява и тя казва, ето това е пластмаса. А хората обясняват и хората, които разбират от химия, може би ще ме подкрепи Николчето, тя освен от математика разбира от химия и от физика. Имало, аз вчера го научих, някакъв ефект, който се казва, то не е някакъв ефект, Лайденфрост. Това означава, че когато една течност се приближи до повърхност, която е гореща повече отколкото точката на кипене, изпуска пара и по този начин се отдалечава от повърхността.
Тоест, това е причината, тя не може как да... Как се казва ефекта? Лайденфрост. Лайденфрост, искам да проверим сега. Валю, събери малко една снега. Събери се само да ти кажа, че информация за Лайденфрост. Заради палката почернява снега, така че точно не е заради така, нещо. Обаче тя казва, ето, това е пластмаса. Но извън, то не е шега, извън тази история, наистина помислете си в колко конспиративни теории вярваме. Половината от населението се оказва, че вярва в поне една конспиративна теория. И дори нашето отношение към ваксините в момента е доказателство за това. И всички не знаят. Можем ли да съберем малко сняг, една топка или нямаме толкова? Аз, толкова мокър нашия сняг, значи, два са вариантите, са вариантите, които бих предложил на тази испанска дама да провери това дали наистина е сняг. Един е да не го гори с горелка, запалка и всякакво такова произвеждащо огъна, да го сложи на радиатора, да види, че ще потече чиста водица. Каква е разликата? Защото запалката издава остра топлина, огън, пламък. Но не само това, да прави заради гъста почернява, не заради пламък. Не се топи, бе, Никола, че хубаво почернява. Ми да ти хапне малко, кой па не е ял сняг като малък, само да не е жил. Ох, много ме дразни, не ви ли изненадва, че не капва една капка? Мен пък ме изненадва, той Лайденфрост, въобще не го знам, искам да го проверя. Аз съм топила сняг с запалка, топи се. Ти вярваш на испанката. Ма ти си като тая испанка. Ти вярваш на испанката, Гала. Не вярвам, интересен ми е. Ох, тогава, я да продължим тогава втория вариант няма да ти го казвам, защото е... Да. Ох, скъпи колеги, стига с този сняг, стига с това топене, стига с тия химични опити. Разбрахме, че само Никола разбира от химия, физика, математика и други такива науки. Не от нищо друго.